Пътешествието на малката звездичка. В далечния, безкраен космос, сред милиарди звезди, имаше една малка, блестяща звездичка на име Лу. Всяка нощ тя се появяваше на небето и осветяваше Земята със своята мека, нежна светлина. Лу беше щастлива, защото знаеше, че помага на хората и животните да намират пътя си в тъмнината. Но в сърцето си тя криеше една малка мечта – да види света отвъд звездите. Лу често се питаше какво ли е да стъпиш на земята, да усетиш тревата под краката си, да чуеш песента на птиците отблизо. Гледаше надолу към планетата и мечтаеше за деня, в който ще може да опознае всичко, за което бе чувала от другите звезди. Една нощ, по време на метеоритен дъжд, Лу направи нещо, което никоя друга звезда не бе правила. Тя се отдели от небето и започна да пада към земята. Докато летеше през нощното небе, тя блестеше още по-ярко, озарявайки пътя си с изкрящи лъчи. Лу падна на меката трева в една градина. Тя беше объркана, но изпълнена с вълнение. Огледа се и видя, че е обградена от високи дървета и цветя, които се простираха нагоре, сякаш опитвайки се да достигнат звездите. В този момент Лу разбра, че е сбъднала своята мечта, тя бе на земята. В градината, където Лу падна, живееше малко момиченце на име Майя. Тази нощ Майя се събуди от ярката светлина, която изпълни стаята й. Тя погледна през прозореца и видя нещо невероятно. Малка, светеща звездичка, която лежеше на тревата. Майя бързо изтича навън и се приближи до Лу. Ти си истинска звезда! Възкликна тя с удивление. Лу се усмихна и кимна. Да, но сега съм на земята и не знам как да се върна обратно на небето. Майя веднага реши да помогне на Лу. Знаеш ли, Каза тя, можем да тръгнем на пътешествие и да открием как да те върнем на небето. Аз съм сигурна, че ще намерим начин. И така, Лу и Майя се отправиха на своето велико приключение. Майя разказваше на Лу за чудесата на земята, за дълбоките океани, високите планини и гъстите гори. Лу слушаше с огромен интерес, готова да види всичко с очите си. Но за да се върне на небето, Лу трябваше да изпълни 3 вълшебни задачи. Всяка задача беше свързана с намирането на магически светлинки, които бяха скрити на различни места по земята. Лу трябваше да събере тези светлинки, за да възвърне своята сила и да се върне обратно на небето. Първата задача ги отведе в дълбоката гора, където живееше мъдра стара сова на име Оливър. Оливър беше пазител на първата магическа светлина. Когато Лу и Майя го срещнаха, совата ги посрещна с любезна усмивка. Здравейте, малка звездичка и малко момиче, Каза Оливър. знам защо сте тук. Първата магическа светлина е скрита в сърцето на тази гора, но за да я получите, трябва да решите една загадка. И ето я и нея. Аз съм нещо, което никога не спира. Нито денем, нито нощем, не може да се види, но се усеща. Какво съм аз? Лу и Майя мислеха дълго, но накрая Майя възкликна. Това е времето! Времето никога не спира! Оливър кимна одобрително и им даде първата магическа светлина. Това е правилният отговор. Вие заслужавате тази светлина. Каза той. С първата светлина в ръце, Лу и Майя продължиха своето пътешествие. Втората задача ги отведе до океана, където живееше красива морска сирена на име Кора. Кора пазеше втората светлина в дълбините на морето. Когато Лу и Майя стигнаха до брега, те се чудеха как ще стигнат до сирената. Но в този момент морските вълни зашепнаха и се появи Кора, изплувайки от дълбините. Добре дошли, Лу и Майя. Каза Кора с мек мелодичен глас. Втората светлина е в моето владение, но за да я получите, трябва да докажете своята смелост. Кора разказа, че трябва да се гмурнат в морето и да намерят светлината, скрита в кораловия лабиринт. Лу и Майя се притесниха, но решиха да опитат. С помощта на Кора, те се гмурнаха под водата и преминаха през лабиринта, срещайки различни морски създания и преодолявайки своите страхове. Накрая, те откриха втората магическа светлина, скрита в една ярко блестяща раковина. Тя ги поздрави за смелостта и им подари светлина, която светеше още по-ярко под водата. Последната задача ги отведе в планината, където трябваше да срещнат могъщ орел на име Зефир.
Зефир беше пазител на третата и последна светлина. Той живееше на най-високия връх, където само най-смелите можеха да стигнат. Лу и Мая започнаха своето изкачване, минавайки през стръмни пътеки и гъсти облаци. Пътят беше труден, но те не се отказаха. Накрая, когато стигнаха върха, Зефир ги посрещна с гордост. Поздравявам ви, че стигнахте до тук, Каза Зефир. но последната светлина ще бъде ваша, само ако докажете своята истинска вяра в приятелството. Зефир постави изпитание, в което Лу и Мая трябваше да се доверят една на друга, за да преминат през последното препятствие – мост от светлина, който се разпадаше при всяка крачка. Само ако вярваха, че ще се задържи, те можеха да го преминат. С държащи се за ръце, Лу и Мая направиха първата крачка и почувстваха как мостът става по-здрав под краката им. Те преминаха целия мост и в края им се разкри третата светлина, която Зефир им подари с уважение. С трите магически светлини Лу беше готова да се върне на небето. Тя се сбогува с Мая с малко съжаление, но с голяма благодарност в сърцето си. Ти ми показа колко красив е светът на земята. Каза Лу. Никога няма да забравя това. Мая също беше тъжна, че ще се раздели със своята нова приятелка, но знаеше, че Лу трябва да се върне на мястото си на небето. Аз също няма да те забравя, Лу. Каза Мая. И всяка вечер, когато погледна към небето, ще знам, че ти си там. С помощта на трите светлини, Лу се издигна обратно към небето. Тя блестеше още по-ярко, защото беше изпълнена с нови спомени и преживявания. От този ден нататък, всяка вечер Лу светеше най-силно точно над градината на Мая, за да напомня за тяхното вълшебно пътешествие. И така, Лу се върна на небето, но вече не беше същата. Тя беше звездичка, която знаеше какво е да имаш приятели, да виждаш света и да преживяваш невероятни приключения. И всяка вечер, когато децата гледаха към звездите, Лу ги вдъхновяваше да мечтаят за своите собствени вълшебни пътешествия.